Отборът на ЦСКА София проведе открита тренировка ден преди домакинство на отбора срещу Локомотив Горна Оряховица. Това беше и втора тренировка на новия старши треньор на отбора Едуард Йорданеско, който ще дебютира именно срещу тима от Горна Оряховица, начело на ЦСКА. От групата на червените отпадна Преслав Йорданов, за когото стана ясно, че няма да се подлага на операция. Нападателят получи травма в коляното, а първоначалната информация бе, че той е скъсал странична кръстна връзка на коляното и му предстои хирургическа намеса. Двубоят на ЦСКА София срещу Локомотив Горна Оряховица от петия кръг на първа професионална лига е в събота вечерта от 21:15.